Мисля, че Наполеон беше казал, че географията е присъда. А пък българите са казали, че съседът ти е по-близък от брат. Ние имаме възможността, освен да сме съседи, да сме и членове на едни и същи политически съюзи, на Европейския съюз, на НАТО. Най-важното обаче, че имаме привилегията, освен всичко това, да сме приятели. И ако говорим за инвестиции, най-важната инвестиция ние вече сме направили. Това е инвестицията в доверие. И всички числа говорят за това. Погледнете данните за стокооборота, за взаимните инвестиции. Очевидно има доверие. Ключов въпрос за нас е как да използваме тази основа. Пътя, който сме извървяли, за да продължим напред. Защото аз виждам отлични възможности за допълняемост на икономиките на България и на Гърция. Силно развит сектор на услугите, туризъм с висока добавена стойност, отлична пристанищна инфраструктура, силен флот на колегите и приятелите от Гърция. Все по-добре развиваща се индустрия в България. Много мощен IT сектор. Всички възможности за допълняемост. И аз няма да преповтарям това, което каза господин Караджов. Срам е, че четвърт век не мога да довършим автомагистрала Струма. Срам. А най-важното за нас като приятели, като партньори, заедно да мислим за икономиката на бъдещето. Защото фокусиране върху това, кой може да произведе нещо по-евтино, кой може да произведе нещо в по-голямо количество, ще изтървем основните фактори за конкурентоспособност, които не са нито мащаба, нито цената, а способността да правиш неща, които другите не могат. Ние сме в зрялата фаза на една технологична революция, която ще промени обществата, икономиките и ние ще бъдем нелепо, ако се опитаме да бягаме от нея. Напротив, ние трябва да бъдем смели, внедрявайки всички нови технологии. За съжаление, на европейско ниво рефлекса ни понякога е точно обратен. Първо да регулираме. Защото нашите партньори и глобални конкуренти, Съединените щати, в Китай целенасочено, дръзко инвестират в неща, които ние се плашим. Например, в изкуствен интелект. Но темите и икономиката на бъдещето са кой може да извлича енергия по непознат до сега начин. Изработване на нови материали, които правят неща, които до вчера са били невъзможни, днес ги правят възможни. Това е бъдещето. И там трябва да обединим усилия. И заедно, като членове на Европейския съюз, да се опитаме да променим съюза за по-добро. Бизнесът ни има нужда от атрактивна цена на енергията. На електроенергията, на газа. Ние няма да решим проблемите с работната ръка с миграция. Няма да ги решим по този начин. Опита ни последните 10 години го доказа. Проблемите с работната ръка в глобална перспектива ще ги решим с повече автоматизация и, разбира се, по естествения способ, с повече любов. Друга технология няма. И пак да повторя, трябва да бъдем дръзки и да не се водим от предразсъдъците. Например, няма да развиваме военна индустрия, защото не е красиво. Но това е индустрия. Не сме си разпуснали въоръжените сили. Ако не го произвеждаме ние, ще го произвежда някой друг. И още нещо. На финал. Когато говорим за конкурентни предимства. Имаме уникален шанс. Понеже за икономиката на бъдещето най-важни са талантите. А талантите се движат не само където са големите университети, където са големите индустриални паркове и където са големите фабрики. Защо Калифорния е концентриран и технологии, и компании, и университети? Защото е готино, защото е кул. Ние, България и Гърция, имайки дадени от Господа уникално красиви места, градове и села, имаме уникален шанс да привличаме и да задържаме таланти, защото е красиво, защото е готино, защото обществата ни, градовете ни, селата ни са
В масовия случай е добро място за живеене. И това не го приемайте само за артистична провокация. Това е уникална възможност, която ще бъдем глупави, ако не утилизираме. И за финал, молбата ми е към всички предприемачи, към палатата. Уважаеми колеги, посочете ни, помогнете ни. Освен автомагистрала Струма, кое пречи нещата да бъдат още по-добре. Защото преди да развием възможност, ние трябва да устраним проблемите. Желая ви успех!